И моят съвет е да бъдете внимателни, защото внимателни неща могат да променят вашия живот. Съветът ми към младите предприемачи, ако аз сега съм на ваше място, какво бих направил? Има дейности, които в момента са доста така очевидни и изискват голям капитал, като IT бизнеса, да речем. Това е нещо, което има огромен потенциал според мен. Нещо, в което се струва човек да вложи усилия, не изисква много време, като това е. Най-малко изисква един компютър, но изисква една-две гениални идеи, като цяло. Това не са малко неща. Има възможност, по това начин имаш възможност да си върши бизнеса от къща. Можеш да контактуваш с целия свят, нещо, което беше мислено на времето. Разбирате ли, има предимства и недостатъци. Тогава можеш да вземеш по-лесно кредит, ако имаш достатъчно свободители, имаш що бъде прилична идея. Всъщност, ние взимахме кредит срещу залог на стока в движение. Може би да се представите за какво става дума наше. Сега има такива съвременни форми. Големите банки го правят, но само при определено складиране, дали е застраховка на танкерите и така нататък. Тогава нещо си в Бургас, което ще ходи до Враца, движение, нещо много спрямо на всяка гара да бъде източено, да замине в друга посока. Така. Няма кой да те. Общо зато имаше такъв момент, нали? Много по-наивни, много по-, как да кажа, действени бяха тогава отношенията в бизнеса. Разбирате, така. Сега е по-сложно, безспорно, пък има другото предимство. Другото предимство се нарича интернет, мобилни комуникации, Facebook. Може да си комуникирате с всички от целия свят. Тогава това беше невъзможно. Аз, примерно, бих измислил нещо в тази посока. Услугите са общо взето един от най-бързо развиващите си бизнеси в целия свят, както знаете, като са научили това. И с най-големи възможности за приходи, спрямо вложения капитал, печалба, спрямо вложения капитал, на други не са необходими толкова много средства, като се замисля човек. Какво бих посъветвал да начинаш бизнесмен? Разбира се, да бъдете предвид, както вече го казах няколко пъти. Трябва обаче да сте абсолютно сигурни в това, което искате и това, което ще доведе вашата идея. Дали хората имат нужда изобщо от нея. Не знам дали знаете, но в последните няколко десетилетия напреднало толкова много. Има толкова много технологии, разкрити в момента, че е просто неописуемо. В същото време те са неприложими, защото просто не е дошло времето да се приложат такива технологии. Или цената не са висока на този етап. Времето е прекалено малко в храната. Така че много е важна идеята, която имате, да е прагматична и тя да е веднага приложима. За да може да генерира съответните приходи и печалба. Да. Благодаря. Мисля, че имаме време за още един или два въпроса. След това ще излезем в обедна почивка. Добър ден. Въпросът ми е, какво мислите за природосъобразните екологичните начини за добив на енергия и евентуално развитието на добива на този вид енергия, дали няма да струва по-малко на крайния потребител, евентуално е така. Защо с развитието, даже вече развили се от такава степен технологиите, хората не тръгват по този път, а продължават с неприродосъобразните методи и така. Какво мисля за зелените технологии, нали така? Ами аз смятам, че голямо клише ще кажа, бъдещето в зелените технологии. Да, достатък. Синтегнически рентабилни. Абсолютно правилен въпрос за дълга. Значи ще ви кажа нещо. В началото на 2000, пред 10 години, горе-долу 2002-2003, се появи при мен един немец. И каза, господин Боков, айде да инвестираме в биодизел. Аз искам биодизел. Я разкажи
И той почна да прави презентация, се избрахме, бяхме, гледахме, гледахме, почувствахме се. И най-же си помисляме. И след горе-долу месец, след като направихме съответните анализи, казахме не. Значи бизнес, който се субсидира, както казах аз на моя приятел, той ме пита, защо не сте в строителство? Ами защото този бизнес не е на пазарен принцип, той винаги зависи от бюрократите. И аз искам ти да съветваш да влезе в бизнес, който трябва да си купи едни на коленки, едни такива за лактите и да бъде винаги в наведена позиция да се моля на този нормален. Още да се представите така структура. Аз към не искам такова нещо, не мога. Зеления бизнес. Да, всеки зелен бизнес, който има своята икономическа логика, който има реална основа и реално може да печелиш на пазара в него. Аз ще дам един друг пример. Недовършен за биодизел, да ви кажа. За мен това е една измама. Значи няма такова нещо биодизел. Ще ви кажа защо. Защото първо, това, което казах на германеца, се случи, аз значи искам да бъда някакъв пророк и да се правя на пророк, но аз му казах, това, което ще направите с тази технология, ще увеличите просто цените на хранителните продукти, ще се включат многократно повече, ще бъде изправено пред въпроса, всъщност ние трябва да се изхранваме или да се возваме в коле. Кое е по-важно? Да живеем или да се возваме? Другото нещо е, това е една иллюзия, защото за да имаш добили, за да имаш достатъчно добив, например, на рапица, какво правиш? Хвърляш тор. Ти ториш по няколко пъти, за да имаш добив, който ти позволи да преработиш тази рапица в масло, което да преработиш в биодизел. А трудът какво е? Това е газ. Това е газ, който идва пак от метрата. Тоест, ти всъщност правиш една заблуда. Това за мен. Но това е мое лично мнение. Аз не съм имам приятели и колеги, които инвестираха в този бизнес. Някои от тях фалираха, други все още са добре. Дано да са си добре. В принцип, това не е лошо. Сега ще ви дам още една тайна. Тази година ние ще пуснем един продукт, който е... ще пуснем един антифриз, който до сега в Европа не е предлаган. Той е изцяло екологичен, той е изцяло на растителна основа, не е отровен за хора и животни. Това е много важно, тъй като конвенционалният антифриз, както знаете, се прави от моноетилен глюкол, а той е много канцерогенен и малка консумация на това чудо, което е между другото много приятно на вкус, сладникаво и много ароматно. Не също към постоянно има проблеми с деца, които са пили или нещо такова. Значи, изхода след 50 мл. Е смърт, веталеност. Няма спасение. Имало е преди 2 години, имаше голям скандал в Съединените щати, където едно ято птици пие от такъв раздят варел с антифриз, всички измират около 200-300 птици, някакъв апарат го заснема, скандали, обществено обсъждане и така нататък. Така че ние в момента сме произвели такъв продукт, патентовали сме. За съжаление, патентът е такъв, че няма да ни се храни за дълго време, тъй като малка промяна на формулата ми може да бъде направена от всяка една компания. Така че единственото, което разполагаме е година време, за да можем да го изкараме на пазара и да можем да направим съответните продажби в големи обеми, които аз считам ще направим. Аз съм категорично за зелените технологии. Ето казваме, ние инвестираме в това. Освен това, знаете сигурно за нашата инвестиция в завода за LED. Това са Light Emission Diodes или LED, както викаме в България. Инвестиция в технология, която економи с 70% от консумацията на електроенергия. И повече от 80% от поддръжката на тези осветителни тела. Ето така, трябва, че имате много голяма консумация на електричеството, да се чуем. И да благодарим на господин Попов. Има една грамота за участие в конференция по стартъп. Благодаря ви.
беше честно, който наш както е говорим. Значи имаме 55 минути за обяд. Имаме доста интересна сесия след това. Това ще ви помогна, ако може да успеете да дойдете от всичките, защото ще изпуснете много важни неща. Приятен обяд!